Здравейте, тиктокачи, здравейте, колега Горбечи. Ко правим днес? Днес отиваме на море към Гърция. Хайде, бахим заедно. Заебахме работи, майстори, това, но сега отиваме да се попечем на моренцето. 4 часа сутринта е най-доброто време за преминаване на граничния пункт Маказа. По това време няма много пътуващи натам. Иначе след 7-8 часа се образуват колони от по 5 км. Хайде, бахим, дано имаме късмет. 5 без 10 на бензиностанцията сме, взехме се една баничка, кутия цигари и айде, след 10 минути сме на Маказа. 5 часа сутринта и сме на КПП Маказа. Има само 3-4 коли пред нас. Ще изследваме там морето, цените по заведенията, какви са, шезлонгите, колко струват. Трябваше да вземем още 5-6 банички, започнах толкова днева. А за къде по-точно в Гърция пътуваме? Фанари. Той е само на 50 км от границата. По-близко е. Плажа е хубав, заведенията на плажа са хубави. 5.15 е, за 15 минути преминахме границата. Сега вече ни очаква гръцкият плаж на Бяло море. Ау! Айде не остана, след 10 минути сме на плажа. Има едни такива хлищички. Имаме си един и такъв изгрев. Има един хотел тук, който се държи от българи. Хотел София. Ние бяхме тръгнали за Фанари. Обаче като пристигнахме ни се видя малко сиромашко. И сега къде сме? Кавала бичмен! Викаме тая година да е малко по-различно, иначе всяка година си ходех до Фанари, защото ми е най-близо. Та Фанари е само на 60 км след границата. А границата ми е 30 км, значи като тръгна от вкъщи след 90 км съм на плажа. Та викам този път плащето да си направим на плажа в Кавала. А Кавала е на около 120 км след границата. Каква е разликата между плажа в Кавала и в Фанари? В Фанари, примерно, като си влезеш в водата и си ходиш 50-60 метра и ти иде до кръста, в Кавала се задълбочава малко по-рязко. Ние малко подранихме и все още няма никой на плажа. Шезлонгите са наши, всичките. Чай да ти покажа малко южната част от Кавала. Добре, аз до сега не съм идвал на тук. Повечето ходехме до Фанари и към Александрополис. Дай да ти покажа и цените от менюто. Експресото е 2,50, дубъл експресото е 3,50, капучиното е 3,50, американото е 2,50, двойно и брик кафе. Ало, двойно и брик кафе. А пък за първи път кучу 3,50, хобе маде лимонада, домашна лимонада 3,50, лимон сорбе 4 евра, милкшейк 4 евра, Липтон Айс Ти 3 евра, коло продуктите са по 3 евра, Ред Бул е 4 евро, джин, мин, водки, уиски от 6 до 8 евра, виното чашката е 7, бутилката е 25 евра, мартин той е 28 евра, той е сигурно бутилката, гръцка салата 8,50, цезар салата е 6,50, доматена салата с зехтин, орегано, екстра виржин олив 4,50, хот дог 3 евра, пуешки клуб сандвич 6 евра. Ортига сандвича с пуйка и сирене е 4,50. 4 евра е сандвич пуйка, 5 евра е сандвич пиле. Пицата е 10 евра, вафъл с шоколад 4 евра. Доната е 2,50, бисквитите са по 50 цента. Шоколада е 3 евра, ако искаш с банани, плюс 1 евро се доплаща. Аз си поръчах капучино за 3,50. Водата е безплатна при всяко питие. Поръчахме си и сандвич с пуешко за 4,50. Поръчах си един тостер. Е такъв, за 2,50. Това напълно ще те насити, брат. Имаме си две капучинота, едно фрапе, два тостера и един много голям сандвич с много картофки. И всичко това струва 20 евро. Пардон, излъгах те за сметката. Цялата сметка е 21 евро. Водата, както ти казах, е безплатна. Шезлонга също. Имаш си даже и безплатно Wi-Fi. Обаче капучиното на заведението е перфектно. Много ми хареса. Само за 3,50 на брега на морето. Кавала. Обаче плажът и водата в Фанари е много по-добра. Както ти казах, отиваш на 50-60 метра вътре в морето и водата ти стига до кръста. А и водата е кристално чиста. При нас преди малко дойде един дядка и си приказвахме малко. Той вика от 2-3 дена водата е много мътна. И е такава. Чай да ти покажа малко. Водата е много мътна. И има много големи камъни вътре. Не мога да видя дъното, а мен това ме плаши. Е?
иначе си е красиво и хубаво. Обаче и виж водата е. От другата страна тръгват корабите. Тук е и стадионът на града. Ей така си живеят богатите. Виличка с палма на брега на морето. Пожелавам ви и такава една виличка на всички вас. Хайде баки. Обаче трябва да го желаете това и да се трудите за това. И най-важното е да сте упорити в мечтите си и да ги следвате до край. Аз никога не съм прекъсвал да ходя на море, обаче последните 2 години покрай тия ремонти занемарихме морето. И затова миналата зима на 3 пъти ме хваща грипте. Ама и сега ще сме за малко тук. Имат си чисти и поддържани туалетни на плажа. А нашето време тук изтече и е време да се прибираме. Че до вечера идат електричарите. Благодарим за гостоприемството, живи, здрави и до нови срещи. Гърция има тол такси. За да излезам на магистралата, сега трябва да платим евро и 40 цента. От другата страна на границата сигурно още повече вали. Натам бая затъмни. Със светкавици. И се почна един голям дъжд. Бибен ми яндъм, съзъма довара бирбен ми астъм. Голям дъжд ни хвана. Наближаваме границата, да видим сега колко ще чакаме. Голям наплив на румънци. Аз очаквам на границата да чакаме към половин един час. Ще видим. Показвам ти опашката откъде до къде. Сега, който не е пътувал за Гърция през граничен пункт Маказа, показвам ти опашката каква е. Натам. Ей, там някъде е границата. А това е опашката до там. И това е така всяка година. Пусни там поне през лято да работят 2-3 гишета, де. Кога ги мучиш хората? Понякога е тъй, понякога няма коли. Видя сутринта пред нас имаше 4-5 коли. Обаче трябва да си на границата рано сутрин. На влизане в България пък въобще нямаше коли. Един без пет е да видим кога ще влезем в България. Виж, тук си имаш една малка черпичка. За да запалиш една свещ и да се молиш да пропускат по-бързо колите. Да ти я покажа и той опашката. И продължава натам след тунела. Най-сетне е Република от България. Та чакането на границата ни отне около час. Беше 1 без 10, сега сме 2 без 15. Още 10 минути и сме в България. За час изминахме 2 км на опашката. Пак е добре. Та както и да е, приятели, това ни беше плажа в Гръцкото море. Живи, здрави и до нови срещи. А това е потуващата колона за към Гърция. Очудващо и тя е малка. Щях да кажа, обаче колоната си продължава. Да. Пак си е малка. 500 метра. Та който иска да се направи плаще в Гърция, да заповяда. Колоната е малка.